Днес, на 19 февруари 2022 година, започваме. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте. Как сте? Добре. Защо трябва да бъдете в политиката? Ами защото политиката има нужда от хора като нас. Какво ще ни донесете вие на нас? Свобода и независимост. И достоинство. Ще върнем достоинство на България. Но за тази цел първо трябва да върнем собственото си достоинство, защото огромната част от нашия народ не се самоуважава. Ние загубихме усещането да се уважаваме сами. А когато ние не се уважаваме, няма как да накараме някой друг да ни уважава. Най-малкото пък хората, които ни управляват. А знаете ли как живеят хората? Да, знам. Как? Зле. Някой, повечето. Не всички. Тук от среща гледам един от създателите на Радио К2, Асен Младенов, прекрасен тон режисьор. Млад мъж вече, баща. Асен, може ли да отвориш двата микрофона и да дойдеш за малко при мен? Давай, давай. Миленче, дай се очите. Ето го идва и Асен. Асен винаги е зад кадър, сега ще влезе в кадър. Оправя си микрофоните. Готови ли сме? Ела тук. А той микрофон професионалист. Уяде. Добро утро. Ето това е Асен. Той беше много запален по идеите на вашата предишна партия ВМРО. Да, първоначално. И аз бях така. Първоначално, да. много хора бяхме така. Като влезнаха в правителството, ме разочаровахме. Бъдам. Какво мислиш сега за политиците? Аз се разочаровах доста преди това. Но просто имах възможност да ги опозная. Бях вътре, бях на върха. Почти. Разбира. Така че това, което аз научих, вие сте го научили доста по-късно. И много хора не ми вярваха тогава. Мислиха, че става дума за някакъв личен конфликт, едва ли не. Но в последствие разбраха, че не. Да, аз ми знах да дойдеш малко към мене. За да влезе в кадър? Не, в кадър си. Така. А искам да попитам Асен, който работи вече 13 години политика. Медията ни е политическа. Какво мислиш за политиците днес? Вече като баща, като млад мъж? Трудно мога да определя някакво точно определение да дам. Не съм очарован определено. Някой път те грабват, някой път те разочароват. В повечето случаи те разочароват. И ще видим назад напред какво ще се случва. Какво би поискал от господин Костадинов да направи за младите? Значи на първо място за образование. За да сме добре, трябва да образование задължително. Абсолютно съм съгласен. Няма как. Трябва да накараме хората да имат желание да го направят. Да искат да учат, а не да се чуват на къдата. Точно поради тази причина съм... ден да дойде друг да мине. Точно поради тази причина съм в комисията по образование в парламента. Между другото, да. И съм първия в момента политически председател на група и на партия, който е в тази комисия по образование. Така. Никога до сега, да. И аз не знаех, между другото, не съм се... Така поне ми казаха сега. Може и мен да се ме заблудили, но... Сега ти ще кажеш, може би като доста по-добре запознат. Аз съм проверял, мисля, че е така. Задължително трябва да има условия за работата, не на терминал 2. Абсолютно задължително. Да. Също и с ромското население трябва да се интегрират, да учат, както едно време си. Сиганско, им давали си работа, сега само нищо не е правят. Какво значи давали работа на теб? Някой дава ли ти работа? Не, казвам просто едно време. Той си е извоювал. Именно, да. Това е един от най-добрите професионалисти в медиите. Казвам го не, защото работим заедно, защото е така. Не, бе, не, вероятно, защото работи при теб. Едва ли всеки би могъл да те издържа? Да, трудно ме издържа. Затощо подаря една червена ябълка в знак на уважение. Благодаря ти за това участие. Може това да го махнем. Чакай, си съм на пулта. А сега си отива на пулта. Виждаш ли? Виждам го всеки ден. Що си мислиш, че ме изненадваш? Не, не да изненадвам, просто... Аз си карам моята кола, да ходи си пеша, нямам охрана, нямам антураж, който да ме съпровожда напред-назад и да ми обяснява колко съм велик. Непрекъснато се срещам с хора, които ме подкрепят. Има и такива, които ме критикуват, спират ме на улицата, питат ме защо правите това, защо не правите онова.
Така че аз съм непрекъснато в контакт с обикновените хора. Всички хора, като почнем от министър-председателя, стигнем до обикновените хора, които метат улицата. И смятам, че така е редно да бъде. Защото иначе човек почва да се изолира, почва да живее в свой балон, почва или да се мисли за много велик, или пък изпада в някакъв крайен такъв момент на нихилизъм и депресия и казва: край, няма оправдание, вече всичко свърши, света умря. Така че ние се намираме в една ситуация, в която е много трудно да намерим баланс. Обществото ни е изключително разделено, разконцентрирано, болно, нихилистично, отровено от всякакви съмнения, раздира се от противоречия, и в тази ситуация е изключително трудно да намериш една група, която да започне да расте и да се консолидира, и около тази група да създадеш новото бъдеще на България. Ние тръгнахме преди 7 години от 50 човека в Плиска, когато се събрахме на Видов ден 2014 година. И тогава аз винаги съм го разказвал този момент, защото когато тръгнахме да правим организацията, ние тръгнахме да я правим като, как да кажа, за възраждане. Да, тръгнахме да я правим в момент на отчаяние буквално. Защото е това нещо, което го каза Асен, мислиш, че аз не съм го мислил ли? Аз нали затова напуснах така нареченото ВМРО, казвам така наречено, защото няма нищо общо с истинската организация. Това е една частна фирма, но както и да не говорим за тези неща. Събрахме се 50 човека, 50 и няколко, за да направим инициативен комитет. И коментарите бяха: е, хубаво, събрахте се, ама няма да съберете 500 души за конгрес. Събрахме 580 човека за конгрес. Колко години минаха? 7 години. 7 години и половина всъщност. И вече си в парламент. Да, вече си в парламент. Ами ние това си поставихме за цел. Ние си поставихме следните три много прости цели. Това ще ли те питам? На конгреса. Първата ни цел беше на следващите парламентарни избори, възраждане на първите парламентарни избори, на които участваме, можем да участваме, да имаме поне 1%, за да можем да бъдем забелязани. Това стана на първите избори, на които участвахме. Ние си учредихме 14-та, получихме регистрация 15-та, участвахме 17-та. Това бяха първите избори. Тогава изкарахме 1,1%. Втората цел, която си поставихме, беше на следващите парламентарни избори да имаме минимум 4%, за да станем фактор. Това стана, макар и образно казано на 3 тура, защото миналата година имаше 3 последователни тура. Знаеш, историята 2,5%, 3,4,9%. Третата цел, която сме си поставили, която предстои, последната е на следващите парламентарни избори, възраждане да стане първа политическа сила и да управляваме държавата. Уау! Защо? Напомняш ми на Волен Сидеров преди години на една пресконференция. Волен Сидеров е казал, че иска да управлява. Не, на една пресконференция той каза, че преди колко години е било, не си спомням, беше издала една книга Планът Сидеров. И каза, че който управлява, трябва да изпълнява неговия план. Еми ето, който управлява. Аз не казвам кой управлява. Аз тогава беше 3 часа през нощта, мисля. Вече всички бяха ужасно изморени. И аз му казах: малка ви е лодката. Ще направи ли твоята лодка? Ще стане ли кораб? Ами аз точно това почнем да ти обяснявам. Ние сме единствената организация, създадена, както пише в учебниците по политология. Зад нас не седят политически инженери, не седят лобита, не седят чужди посолства, не седят НПО-та, не седят чужди фундации. Зад нас стоят единствено и само нашите последователи. А ние сме ги спечели с последователност и с принципност през годините. 50 човека на учредителния комитет, 580 на учредителния конгрес, няколко месеца по-късно, 2500 за регистрация, още няколко месеца по-късно, 40 000 гласа през 2017 година, две години по-късно, 127 000 гласа през 2022 година, още 4 години по-късно. Иначе казвам, през 2021. Иначе казано, ние растем и ще продължаваме да растем, защото сме си поставили за цел точно това, което ти казах в самото начало, да го преодолеем. Това разделение в обществото, разкъсването на обществото, пропадането на българския народ в бездна, от която няма връщане към настоящия момент, няма как да бъде оправено, освен ако ние самите не намерим сили да се преборим с това нещо. И аз, понеже днес е 19 февруари, и просто искам да припомня думите на Левски. Ако печеля, печели цял народ. Ако загубя, губя сам аз. До момента това, което ние сме направили, е да покажем, че може действително в България да се прави истинска политика, без дори кой знае колко много средства, и политика, която да бъде абсолютно необвързана с външни центрове. Политика, която да поставя единствено и само в центъра на всичко българския национален интерес и България. По този повод, преди да продължим за Левски, имам един коварен въпрос. Асен каза, че е много важно образованието. Ти го потвърди. Абсолютно, аз го подръждавам. Да. Аз съм и автор на учебник по... Аз съм учител по професия. Нали? Това ми е първата историк професия. Историк по образование. Историк и педагог, защото в крайна сметка това е професията, която получаваш. Ти в петата година, в четвъртата година се учи педагогически профили. Аз имам такава професия. Професията ми е учител по история. Между другото... Макар, че съм работил само няколко месеца като учител. Ние, ти не беше
още в парламента, това е преди три парламента, мисля, че беше. Започнахме кампания за дуално и професионално образование. Знаеш, ние сега пак ще я подновим. Очакваме съдействие и от правителството, и от вас, депутатите, защото трябва да... Тук ще отворим врата при нас. Обаче, чакай да те питам, ти казваш дуално образование, аз понеже съм говорил с... Така се нарича. Знам. Дразнеме тази дума, нали? Добре. Е чудица. Говорим за техническо образование, така. Средно технически персонал, едно време техникуми. Въпросът е обаче персонал за какво? Защото виж какъв е проблема. За какво ще произвеждаш ти работници в образованието при условие, че нямаш промишленост, индустрия човек, и производство? Човек, ти знаеш, че няма кой проблем. Да строи. Аз знам, защото баща ми е заварче, който се пенсионира миналата година на 65 години. И знам каква е средната възраст на заварчиците. Търси, нали? Не го търси, но да кажем, че ако реши да си... Ако сега в момента реши да почне отново работа, защото той все още е здрав физически, нищо, че на 65 години, той цял живот само това е работил. Ако сега започне, реши да си намери работа, има лукса да избира, разбираш ли? Между 5, 6, 7 работни места. Знаеш каква е средната възраст на работниците обаче в неговия бранш? 57-58 години. А знаеш ли каква е средната възраст на учителите в училище? Да, знам и тя е на 50. А знаеш ли каква е средната възраст на лекарите? А знам, а на медицинските сестри, знаеш каква е? На лекарите сестри. Е по-ниска, медицинските сестри. Над да. 55. Знам го това нещо, да. И за това нещо говорим от години насам. А проблемът е, че ние говорим, никой друг даже не слуша. И знаеш ли какво? Ей, сега това, което чух преди малко, нали, Асен, което каза. Да. Политиците по-често ни разочароват. Аз съм разочарован. Аз съм в сградата, където се коват българските закони, и виждам как една огромна част от хората там се радват на това, че са там. И това им е повече от достатъчно. Те си правят снимки. Разбираш, заставате така, почва да се снимат. Вчера даже чух доста нелепи неща от трибуната за Левски, когато ти спомена. Аз ще се въздържа. Не бях сигурна дали... Аз ще се въздържа. Да, три декларации отделни бяха четени. Да. Един не знае депутат... дали бяха осъзнати тези написани. Не, от някой го е написал, друг го е прочел. Нали? Нито един от тези, които са го. Нито един от тези, които четяха декларациите, нито един от тях не беше най-вероятно автора на тези думи, но има нещо друго. Стана един депутат от една друга политическа сила и каза, че редно би било на този ден да има обща декларация на парламент. И наистина е така. Не, ние не случайно. Естествено, ние не случайно не четохме декларация. Безкрайно е лицемерно, точно в този ден, макар че вчера беше 18, не знаеш там историята. Тя не е спорна. Би трябвало да е 18, защото нали, през 19 век имаш 12 дена изоставане. На всеки 100 години е една година. Един ден, така че през 19 18, 12 дена, през 20 век стават 13 дена и когато ние сменяме календара през 16-та година са 13 дни, автоматично са го направили. Както и да е, това са подробности. Големият въпрос е в друго. Големият въпрос е, че някак си това се превръща в някакъв тип протокол, където едни лицемерни хора, които най-малкото, което е, не знаят. То дори не е нужно да знаеш кой знае какви подробности. То дори не е нужно да знаеш някакви, кой знае какви големи подробности за Левски. Обаче, не е нужно да знаеш подробности, не е нужно да си историк, не е нужно да знаеш живота му, делото му и всичко останало. Но едно нужно, но едно нещо е много нужно. Да вървиш по неговите стъпки, когато си в Народното събрание. Ето това е най-важно. Ти ли си българския съвременен Левски? Не, аз съм един от хората, които продължават делото. Защото това, което нашите възрожденци са ни завещали като национален идеал, все още не е осъществен. България да бъде свободна, независимо обединена държава. Символично ти подарявам нашия подарък. Маличко е, но е символично. Българското знава. Заповядай. И сега един шеговит подарък, като говорим за образование, за това кой ни управлява, как и ще минем на по-практическа почва. Нашия нов подарък. Това е стана като шоу си знали, какво е това? Така, това е една тениска магистка камерата Харвард. Виж? Аз съм завършил в Търновския университет вече. Така, подарявам ти я. И двете си висше образование съм ги завършил там и сега малко ми е как да ти кажа. Можеш да, можеш да използваш, когато имаш парламентарен контрол. Добре. Примерно. Не, няма да използвам. Сега парламента... Кирил Петков. Не, парламента не е място за такива неща. Парламента е място, в което трябва да се куват закони и там трябва да се държим сериозно. Какво мислиш за Кирил Петков и Асен Василев? Ами, смятам, че не мога да управлява държавата. Не. Не. Защо? Ами защото виждам, че техните действия са хаотични, някак си носят усещането за външен център, който ги командва, виждам, че правят нелогични неща.
Ето, примерно, най-логичното нещо би било в момента да са прекратили отдавна практиката, казвам прекратили, а не прекратил, защото очевидно, че нас и не управлява един човек, а екип от хора, в които е трудно да видим кой точно е водещ. Аз на моменти се колебая дали Кирил Петков е водещ или Асен Василев, но аз, примерно, ако бях на тяхно място, веднага и в най-бързия порядък бих премахнал зеления сертификат и бих премахнал всички ограничителни мерки, защото е видно, че вече те първо не работят, второ до голяма степен изтощиха и разделиха обществото и това създава напрежение. При условие, че цените на енергоносителите растат, цените на хранителните стоки растат, при условие, че цените на тока не могат да бъдат овладени, при условие, че имаме проблем с цените на газа, примерно да кажем, и имаме на всичкото отгоре една сложна външно-политическа обстановка, това ли е нещо, което трябва да клати лодката, ако трябва да използвам твой израз от преди малко? Аз ако бях на тяхно място, щях да се отърва от това. Дори да ме натискат отвън, защото това на тях ще им помогне да закрепят положението. Защото ето сега, ние в сряда протестираме на 23-ти, другата седмица, в сряда, след няколко дни, 5, излизаме на протест в 11 часа пред Министерския съвет. Ако зеления сертификат беше премахнат, ако бяха чути нашите доводи, беше съставена в крайна сметка работна група, която буквално на сила беше принудена да заседава, защото те не искаха, но ние ги принудихме. Ако бяха чути нашите аргументи и доводи, сега в сряда нямаше да има протест. Само ти го скажа нещо. Кой ще може да те подкрепи, ако не си свързал с тях? Обадиха ми се много студенти, студентски съвети. Не искат да се върнат присъствено да учат. Именно заради зеления сертификат. Знам го това. Не ме изненадваш. В сряда имаше протест на студентите в Пловдивския университет, 50 хилендарски. Те се свързаха с нас, помолиха ни за подкрепа, ние ги подкрепихме, нашите народни представители от Пловдив бяха там. Обаче има една малка подробност. Те бяха стотина човека, от които половината бяха от Възраждане, не бяха студенти. Другата половина бяха студентите. И сега аз питам, понеже аз съм бил председател... Кой ще кажеш, не са активни ли? Ами искам да кажа, че ги е страх. И аз това им казах на хората, които ми се обариха. Между другото, страхотни момчета и момичета. Обаче те още тогава ми казаха, ние не знаем колко човека ще съберем. Аз им казах, вижте, няма значение и сам войнат е воен. Ние ще ви подкрепим, но все пак се опитайте да съберете някакво мнозинство от хора. Те казаха, много ги е страх колегите, че ако дойдат на протеста, после ще ги късат на изпитите. Аз съм бивш председател на студентски съвет. Бил съм 5 години член на съвета, избирали са ме непрекъсто моите колеги. Между другото, бях и главен редактор на студентския вестник, когато бях. Между другото, винаги съм си мислил, че може да бъдеш много добър водещ. Ами аз съм бил. Ние правихме студентско радиопредаване да. В Радио Велико Търно, казваше СРБ студентски радиоблог, както и да е това друга работа. Но ние сме правили протести там. Ние сме провеждали най-различни мероприятия и никога не ни е било страх от преподавателите, макар че има моменти. Аз самия съм участвал в свалянето на един ректор, което после ми костваше много сериозни проблеми при взимането на изпита 3 години по-късно при същия този човек, защото той не беше вече ректор, но продължаваше да бъде преподавател. Както да е, Бог да бъде. Идва ли поколението на младите? Не харесваш Асен Василев и Кирил Петков, критикуваш ги. Вие сте горе-долу връстници, ми се струва. Да, май сме набори горе-долу. Аз съм 79-ти набор. Да. Идва ли времето на младите и както ги обвиняваш, че някакъв външен център ги командва, за секунда само да видим едно изпълнение патриотично на Асен Василев в нашия ефир. Да. Виждам, че имате поставен глас, винаги съм мислил, че пеете, се споменахте за хора. Да. Може ли нещо за пеете? В момента? Да, нещо простичко. Хубава си моя горо. Поздравления. Е, това беше добро. Това му се отдава. Имаше и чувство, патос, жестове. Виждаш ли обаче как веднага влезе в патриотична тема? Да, да, да. Не, бе, що да е патриотично? Това е част от нас. Аз като кажа, нали, патриотично, кое това? Ти всеки ден трябва да е такъв. Какво значи патриотично? Ти можеш ли да запееш хубава си, Магор? Аз мога да запея 1100 други песни. Айде. Какво искаш да ти спея? Квото решиш? 1000 пъти. Можеш ли да запееш модерната песен? Коя? Чувал ли си 1000 пъти, Исусе? Не, каква е тази песен? За първи път чувам. Страхотна чалга, но това весели... Модерна песен ти. Това е... Ти разбираш ли, че ако накараме някой да изпее сега Асен, да не го викам пак да пее хубава си моя горо, но по-скоро ще ни изпеят 1000 пъти, Исусе. Айде ти какво би запял? Спонтанно. Нали си Левски? Не, не съм Левски. Левски. Добре. Аз съм Костадин. Айде, какво би запял? Еми, айде да спем песента за Костадин Войводата. И аз запей, какво беше? Слушай как ще мълчим и те буките. А? Слушай как ще мъчваме тебе. Кога зашумя чу...
Слушай как шумат шумите буките. Слушай как шумат шумите буките. Слушай как шумат шумите. Плачат за войводата капетано. Яко, два гласа, три гласа. Страхотно. Може би да направи и едно музикално шоу. И аз имам диск с издадени песни, така че не ме е за и аз, съм и продуцент на песни. Колешки. Добре. Слушай, трябва наистина да съюзим... Да издадем диск? Не. Остави диск. Трябва наистина и аз. Да съюзим наистина по-позитивните усилия. Аз накрая ще ти пусна една песен, която и ние сме направили. Няколко песни направихме, но ще го оставя за финала. Какво ще направиш ти най-къс срок? Виждаш как се лута обществото. Обвиниха ви Лена, хубавата Лена, за малко да предизвика Троянска война. Като каза, че полицаите били организирали протест с криминални контингенти, от които се наложи и след няколко часа Кирил Петков и Бойко Рашков да я спасят и да кажат, че криминалите са при вас. Аз изпитах, между другото, много силно деживя. Ами нищо ново не става. Това е нещо, което аз го слушам от 2020 година. Когато за първи път започнахме да организираме големи мащабни протести, тогава имаше една пресконференция на Младен Маринов, тогавашния министър на вътрешните работи, заедно с неговия антураж от СДВР. Имаше там един фамозен Антон Златанов, който мен лично така в очите ми е казвал, че няма да ми позволява аз да правя каквото си искам в центъра на София, нали? Защото той е човек очевидно, който разпорежда какво трябва да се случва и какво не трябва да се случва в българското общество и тук в центъра на столицата конкретно. Та тогава нас ни обвиниха, че ние сме водили криминално проявени лица на протеста. Арестуваха много хора от нашите, като казаха, че те всички до един са криминално проявени и така нататък, което впоследствие се оказа лъжа. Но това, което те казаха, тогава медиите го отразиха. А това, че. Извинявай, гледам. Добре, виждам, не, да. Не шерват ни в момента. А това не ни шерват, споделят, не стига с тези чужици, защото вие носите голяма вина за замърсяването на българския език. Не съм по чужиците, но... Абе не си, ама го ми така споделяш от време. Както и да е. Та мисълта ми е, че тогава всичко това се оказа една голяма лъжа. Ние, между другото, все още имаме такива наши арестувани тогава, подсъдими. Един от тях стана депутат, друг стана общински съветник. За тези хора се говореше, че те са криминално проявени. За тези хора се говореше, че те са били осъждани. Всичко това беше лъжа. Тази лъжа винаги е действала по един и същи начин. Когато някой скочи срещу властта, той трябва да бъде изкаран, че защитава интереси на корумпирани, примерно да кажем политици, фактори, че зад него стои престъпния свят, може би други нас редовно ни свързват с Русия, нали? Защото Русия е световния демон в момента заради американската пропаганда. Нищо ново. Просто сменят се факторите, които ни нападат и които ни плюят. А иначе, нашата позиция никога не се е променяла. Нашата позиция винаги е била една и съща. Ние винаги ще подкрепим и няма как да не подкрепим политика, която е в интерес на България. Но няма как да подкрепим политика, която е в интерес на нашите врагове, опоненти, да го кажем, айде, не съм чак толкова рязък. Няма как да подкрепим антибългарска политика. Независимо дали днес управлява ГЕРБ или управлява Продължаваме подмяната, БСП, Демократична България, Има такъв народ. Аз не виждам разлика в политиката на предишното и сегашното правителство. И това е големия въпрос. Защото за мен политиката не е нещо лично. Нямам нищо против нито Кирил Петков, нито Асен Василев. Ама нищо. Как да имам против хора, които единия съм си говорил с него 2-3 пъти, с другия пък въобще не съм си говорил. Съсен. Как, да. как може да имам нещо против тях? Аз имам против политиката им. Политиката не е нещо лично. Политиката е въпрос на принципи, на идеи, на програми. Аз не одобрявам тяхната програма. Не одобрявам техните идеи, не одобрявам техните маниери да превиват врат пред чужди политически фактори. Защото очевидно е, че те не водят самостоятелна политика. Повече от очевидно, че извадна. Както беше и с предишния кабинет. И тук е въпроса, каква е разликата между новия ГЕРБ и стария ГЕРБ? Аз не виждам такава. Защото ГЕРБ е... Не вече точно партиите, 12 години ни управляваха. ГЕРБ се превръща в нарицателно. Както Ксерокс е нарицателно за копирна машина. Разбираш ли? Да, да. Така, не виждам никаква разлика. Ми те действат по същия начин в парламента, даже ГЕРБ ги критикуват, викат, вие ни надминавате, което още по-зле. Косо,
искам пак да се виждаме и по-често, и по-активно. Ай, сега ще ти подаря, ще помоля да го изгледаш коментара накрая. Какви подаръци стига? Тук е един интелектуален подарък. Ага, нашата последна песен, която създадохме заедно с покойния, за съжаление, Константин Марков и Тангра, Косатката и Александър Петров, поета. Това е изцяло дело на нашия екип. Част от екипа даже вътре участва асистентката Карина, която те кани, е главната героиня, и я заснехме в Гигинския манастир. Искам да го видиш. Идва ли денят? Зависи от нас. Дали идва ден или нощ? Да, винаги идва изгрев, дори след най-мрачната нощ, но какво ще ни донесе изгрев и какво ще ни донесе новия ден, зависи само единствено от нас. Какво ни обещаваш? Борба до победа. Благодаря ти за този разговор. И аз ти благодаря за поканата. Благодаря. Разговаряхме с лидера на Възраждане Костадин Костадинов. Изчезваме и се връщаме. We'll be right back.